Състезатели от Лаба България се завърнаха от турнира Мис и Мистър Юнивърс. Престижното състезание се проведе в Италия, а президентът на федерацията Никола Гюлеметов е горд с представянето на националния отбор. Завоюваха 3 златни, 3 сребърни, 3 бронзови медала, 1 четвърто и 3 пети места. Това са общо 13 медала за 7 човека, което според мен е много добро представяне. Досега в България няма Мистър Юнивърс. И имаме и Мистър Юнивърс, имаме и Мис Юнивърс, която се класира за Wild Card, нали, про карта, отиде на про категорията и ги би там. Така че има двойна победа. Досега нямаме и победа в про категория. 7 са били състезателите от националния отбор, а една от тях е от Пазарджик. Тя стана втора на девойки и пета на жени. Категориите беха много силни. Това състезание е най-силното. Там само световни шампиони, европейски, от 37 държави имаше участници. Тя се пребори, стана втора на девойки и пета на жени. За мен това е уникално представяне като дебют на Мистър Олимпия. Тя от една година се състезава, на 24 години. Има много добри успехи през цялата година. Стефани Борисова също е доволна от сребърния медал, който е спечелила. Доволна съм, разбира се. Тази година гледахме да прогресираме всяко едно състезание. Успяхме да го направим. На последното състезание бях в най-добрата си форма, в която искахме да постигнем в крайна сметка. Така че, щом надграждаме, сме доволни. Въпреки сценичната треска, която Стефани има, тя успява да пребори конкуренцията. За мен беше четвърто състезание даже тази година. Усещането е невероятно. Аз имам сценична треска по принцип даже и е доста по-напрегнато за мен лично. Но излезеш на сцената, някакси всичко изчезва. В крайна сметка там си да покажеш всичко, за което си се старал, всичко, за което си се борил цяла година, всичките лишения, всичкият труд и в крайна сметка това е твоя момент. Ти показваш себе си там и чувството е уникално просто. Много е хубаво. За състезателите следва кратка зимна пауза, след което започва подготовката за Европейското първенство през месец април.